мачкани, тормозени, да се почувстват обгрижени от нас, т.е. да почувстват подкрепа в областта Шумен. Ние нямаме отлив на тези избори. Резултатите ни са измерими с резултатите от 2009 година. Което, значи разликата е в рамките на отлива общо на активни избиратели от България, които в момента работят в чужбина, и това ще бъде и другата част от моето изложение. Катастрофално обаче е състоянието на една от партиите, които управлява. Ти си управляваща партия, държиш цялата власт в града, всички репресивни институции и такъв отлив да получиш и да имаш гьонсоратлъка да излезеш и да кажеш, че нищо не се е случило. Значи аз мисля, че този господин, който си е позволил да направи това изявление, от което господин Христов е възмутен, надминава шефа на партията си. Там просто маските очевидно са едни и същи. Дебела кожа и липса на всякакъв срам. Второто, което искам да кажа е, там където ГЕРБ управлява, т.е. където имаме общински и кметове на населени места в другите области на България, преднината на ГЕРБ е катастрофална. Ако трябва да се направи един анализ какво ще се случи на парламентарните избори, можете да направите една проекция на базата на резултати в общини като София, Бургас, Стара Загора, Пловдив и така нататък. Гарантирам ви, че ГЕРБ при едни парламентарни избори ще бъде близко до абсолютното мнозинство при тая конфигурация в момента. Ако не се случи оздравителен процес в една от управляващите партии. Аз не искам да се занимавам с други партии, избягвам да говоря, но понеже те много често си позволяват да говорят по повод на ГЕРБ, не че ние сме целите в бяло, значи знаем си кусурите. Много неща и при нас не са в. Но поне се опитваме да бъдем обективни и самокритични, да търсим решение. Вчера направихте модел, а днес разбрах, че да продължим да направим Михаил Константинов. Не кореспондира с това, което казвате за присъствието в парламента. По-скоро е един много фрагментиран парламент, в който отново трябва да се присъства на населението. Мисля, че екстраполацията, която прави математика Михаил Константинов, трябва да бъде коригирана от един... партии, които са отдолу също. Да, един народопсихолог. Със сигурност не е възможно това, което той формално пренася от резултатите от евроизборите. Вие говорите за особено на глас и така нататък, да. А не пренасяне на тези математически... Точно, математическия модел няма да реши въпроса. Имайте предвид, че в момента единствената партия, която е в опозиция и която показа твърд електорат е ГЕРБ. Ние сме в най-твърдото си ядро, това, което получихме в момента. Ние нямаме, ние в момента нямаме не само меко ядро, а нищо от периферията не сме получили. Това е твърдото ни ядро, 700 000. На едни парламентарни избори, мога да се обзаложа, ще имаме 1 100 200 000. При тая ситуация от евроизборите. Имайте предвид, че се получава ефекта на снежната топка. Сега много хора, които се колебаеха, които бяха така разтревожени от репресията, ще излязат и ще гласуват. Ударите по ГЕРБ, например в областта Шумен, са основно в общините на ДПС. Там мачкането беше жестоко. Мога да посоча. И другото, което искам да отбележа, в 3 общини ГЕРБ печели. В Шумен безапелационно, то е очевидно. 2-1 с БСП. Като ДПС си запазва горе-долу резултата от предните евроизбори. В останалите 5 общини сме втори, като това второ място е почетно, защото когато, да кажем, в Каолиново ДПС има 5000 гласа, а ние
285. Това е просто сигнал, че живееме там и съществуваме, но въпреки всичко тия хора не бяха смачкани, въпреки всички усилия. И само в две общини, Смядово и Каспичан. Значи това вече показва, че където местната власт е на ГЕРБ, нещата не са толкова удобни за ДПС и БСП. Само в две общини сме трети, в Никола Козлево и Нови пазар, като ние ще си направим съответните анализи. Разбира се, нашите структури на место положиха много усилия. В Нови пазар разликата с БСП е минимална. Ние имаме 843 гласа, БСП имат 872 гласа. Но по принцип очаквахме по-добър резултат. Това е фактически, което мога да посоча. И следващото, с което приключвам, за да не ви отегчавам. Много е важно да направим анализ на това, което се случи извън България. Извън България гласува активната част от българското население. Това са хората, които ще бъдат бъдещето на България. 40% от активната част на българското население са гласували за ГЕРБ. Няма да говоря за това, че вътрешните екзит полове и анализите показват, че интелигентни хора са гласували за ГЕРБ. Разбира се, реформаторския блок е още по-така акцентиран в това отношение, но партия ГЕРБ се оформя като една сериозна партия на средния българин, активен, учители, лекари, инженери, полицаи, офицери. Т.е. партията на средната класа, каквато трябва да бъде една народна партия. Може да заключа с това. Партия ГЕРБ вече е сериозната дясноцентристка партия в българския политически живот, с много кусури все още, но една партия, която има ясна самооценка и стабилен политически живот. Живота в опозиция го показа при това мачка. С това приключвам и искам да дам думата на Любов. Само може би да допълня господин Добрев, че в Преслав, въпреки че кмет на Преслав е от БСП, ГЕРБ води с около 100 гласа. Повече от 100 гласа. На БСП. Там интересно, че в Преслав побеждава ДПС, което е катастрофа. Което е катастрофа. Тотален... Моля? Как е било до сега? С оглед на цялата община не е било? ДПС никога не са били първа сила. Никога в Преслав. Това е катастрофа. Аз драговчани не знам и златарчани как ще го преживеем. В община, в която Атака събираше толкова гласове, колкото сега събира БСП. И аз се чудя как този господин от БСП има очи изобщо да излиза да се изказва. Той трябва да си взема шапката, ако е сериозен политик, и да си заминава. Така, аз първо искам да благодаря на всички шуменци, на нашите съграждани, които са си упражнили правото на вод на 25-ти. Да поздравя нашите симпатизанти, нашите членове за това, че излезнаха и гласуваха и ни подкрепиха, и резултатите го показват това. Да поздравя колегите, които работиха и добре се свършиха работата в избирателния щаб. И ще се опитам да направя кратък анализ на цифрите, които са пред мен. Числата, да, правилно. Първо, какво показват те? Макар и парламентарни избори, те поставят някои основни аргументи, с които политиците от тук нататък трябва да се съобразяват. А именно, че не допуснаха в Европейския парламент или допуснаха на доста с по-ниско ниво националистическите партии. И това шуменци и България можем да смятаме, че сме с европейско мислене и с демократични ценности, които ни поставят на по-високо ниво от Франция и от Англия.
за което благодаря на шуменци и на България. Какво поставиха като питане към политическа партия ГЕРБ? Първо ще кажа избирателите. Те казаха, че въпреки допуснатите грешки по време на нашето управление, те ни подредиха и ни изправиха като, или подредиха и ни класираха като първа политическа сила. Гласуваха ни доверие. Но в същото време ни и задължават и ни правят твърде отговорни с това, което ни гласуваха. Казаха ни, че ще ви следим, ще контролираме какво правите, ще ви подкрепяме, но ще ви и критикуваме. Какво казаха избирателите за БСП? Те казаха: не ви харесваме. Лошо управление. Лоша кадрова политика. Ставате все по-малко. Обръчи от фирми. Личните интереси над обществените и над тези на града. Какви изводи можем да направим от всичко това? ГЕРБ има нов шанс. Вторият извод, който можем да направим, е, че червени бастиони като Шумен стават превземаеми. Че нашите съграждани не са безразлични към поведението на някои от управляващите политици и приближени към тях фирми. И че не искат да живеят в град с затихващи функции. Предстои ни много работа, за да можем да преструктурираме приоритетите на Шумен. Нямах намерение да вземам отношение и да критикувам управляващите, а исках просто да отчетем резултата, но тази заран, прочитайки в един от ежедневниците, местните, резултатите и изказвания на шуменски политик, се възмутих. И затова и за пореден път, може би, демагогията и популизма наделява в изказванията на такива хора. И само няколко цифри ще кажа. Вие ще прочетете най-вероятно статията, в която пише, че ГЕРБ е показал най-слаби резултати. А че БСП има отлив 4-5%. Цитирам. Избори 2009 година. Шумен. ГЕРБ 9947 гласа. За община 14889. Сегашните резултати. ГЕРБ Шумен община 9506. Шумен област 13761. Така, БСП, Коалиция за България, резултати. Шумен 7000, сегашните резултати на Шумен 7131. Така, Шуменска община. Да, сега е 5. Кажете го по някакъв начин, защото нуждавате, не е удобно, че трябва да цитираме някой политик, а да цитираме друго издание, което ни практика. Да не се обвързваме с изданието, което... Аз мисля, че го казах директно. ГЕРБ в опозиция, в тежка репресия поставен, се запазва резултатите и доверието. БСП, управляваща в града и на държавно ниво, и на кметско ниво, търпи пълна катастрофа. 30% по-малко резултат дава. 30 и нагоре по-малко. А вие ще прочетете, че пише 4-5%. Това са лъжи. Да. Резултатите от всички общини. Само единствено в Нови Пазар. И то с броени гласове, с 20-30 гласа. Не бият. Във всички останали общини ги бием.
по секции в квартали, там където са тяхните секции. Ето ги секциите по квартали. Ги бим. И ти да излезеш и да кажеш, че си победител и че 4-5% има отлив от гласувалите за БСП, мен ми се струва, че меко казано е некоректно. Мисля, че бяхме ясни. Просто аз съм удивен как може един сериозен политик да по такъв гьонсоратлък начин да говори. Пред мен няма таблици, няма цифри, аз няма да говоря с цифри, няма да коментирам цифри, защото в тия дни, последните 2 дни, това се прави в национален мащаб, направи се и сега, прави се задълбочено. Затова аз по-скоро ще споделя моите впечатления и усещане от нагласите на хората, с които ние се срещахме в последните седмици преди изборите. Няма да говоря за цифрите, но аз мисля, че цифрите и в национален мащаб, или числата, и процентите, и в областен мащаб говорят и потвърждават само това, което изведохме като идея и което през цялото време ни следваше. Нямаме време за губене. България няма време за губене. И аз мисля, че тези резултати ни дават основание да излезем от позицията си като представители на политическа партия ГЕРБ, от позицията си на примирение, на смирение, от позицията си на изчакване и ни дават основание да имаме една наистина по-активна позиция. През седмиците преди 25-ти, в срещите си с хората, искам тук да кажа, вие може би знаете, това се е усетило, ние нямахме скъпи, шумни, организирани дейности. Ние разчитахме на индивидуални срещи с гражданите, разчитахме на срещи и откровени разговори с малки групи хора. И през цялото време аз наистина имах усещането, но не вярвах, че то е вярно, че е правилно, че ще доведе до такива резултати. Съм много щастлива, че резултатите потвърдиха това мое усещане за какво. Хората, за никого не е тайна, са притеснени. Те са притеснени от несигурността. Те се страхуват да изразят своето мнение, страхуват се да предприемат каквото и да е действие. Недоволни са от това, че ние, макар и държава членка на Европейския съюз, сме далеч под европейските стандарти. Страхуват се да не останат без работа, страхуват се за своята продукция, затова тези дни много се говори и на различни нива се говори. Но в същото време, всъщност притеснени са може би от това или може би се усещаше абсолютното недоверие към институциите, абсолютната липса на вяра в който и да е представител на институция. И в същото време аз усетих желанието на тези хора, скрито някъде за това притеснение и този страх за промяна. Макар да говорим, че е клише че гласуваме и правим всичко в името на бъдещето на нашите деца, хората са притеснени точно за децата си. Защото почти във всички селища на Шуменска област, в които бях, нямаше селище, в което младите хора да са излезли оттам. Младите хора да не са напуснали дори пределите на държавата. И техните родители споделяха не само тази нерадостна съдба на децата си, ами и това заплащане, което те получават и което в никакъв случай не отговаря на европейските стандарти. В тази посока голямото притеснение на хората може би наистина
се усещаше, но в същото време аз усетих и това желание за промяна и това търсене на кого да дадат своето, за пореден път, на кого да повярват и да дадат своето доверие. Говорейки за всичко това, аз бих искала да се спра особено на притеснението и на страха в северната част на нашата област. И тъй като Върбишкия район, и тъй като в по-голямата част от срещите присъстваше и колежката ми Селиме Кърджалиева, аз бих искала да кажа, че това може би промени много от нагласите на хората. Не може да се страхуваш за това, че имаш различно мислене. Не може да се страхуваш за това, че твоето мнение за развитието на страната ни, на обществото ни, твоето политическо мнение е различно. И аз мисля, че Селиме даде този пример. И може би точно тук е мястото да призова крайно време е да се спре с тези безпринципни уволнения, крайно време е да се спре с безпринципните назначения. Ясно е, че политики се следват и цел да се постига с лоялни хора. Но лоялността е важно, необходимо качество, но тогава, когато имаш всички останали. И затова аз наистина призовавам, каквото можах да направя като тук за една година. Аз определено смятам, че наистина се назначиха много лоялни хора. Имам съмнение доколко тези лоялни хора имат експертните качества, доколко те са професионалисти. И тук като човек от образованието искам да кажа, че е болно, когато цяла една година поставяш в такова положение не само директора, поставяш в положение да се гърчат и да се чудят на кого и към кого и как да се обърнат. И аз съм свидетел на това непрекъснато обръщане към следващия. И са ми много интересни резултатите от външното оценяване на тези училища, чието директори бяха унижавани, принуждавани по този начин да запазят местата си. Интересно ми е, външното оценяване и резултатите на учениците не зависи от директора. То не зависи от началника на инспектората, макар че това беше една от целите, които си постави временно изпълняващия началник на инспектората, да повиши резултатите от външното оценяване. Резултатите на учениците изобщо, в това число на външното оценяване, зависят от работата на учителите, от условията, които имат те за работа, разбира се, от мотивацията, която имат те за работа и разбира се, в основата на всичко това е директора. И затова тези училища, които бяха поставени в такава ситуация, наистина бих искала да видя резултатите. И съжалявам за условията, при които работиха тези учители и тези ученици. Наистина бих искала, господин Върбев, мой уважаван колега, защото наистина уважавам от мен колега, в качеството си на началник на инспектората, да заеме принципна позиция, да заеме смела позиция, защото когато човек более за резултатите от своята работа, трябва да отстоява принципната си позиция. Аз знам, че е много трудно, но това е мъжката позиция. Това бих искала да споделя и бих искала да благодаря на всички, които ни се довериха. Бих искала дори да благодаря на всички тези хора, с които се срещнах, за тяхната добронамереност, защото имаше много неудобни въпроси, имаше въпроси, на които трудно се обясняват отговорите, но във всичко това аз усетих тяхната добронамереност и съм сигурна, че те са ми повярвали. Бих искала да благодаря на всички, с които работих. Аз по принцип съм доказан екипен играч, на това залагам. И бих искала да благодаря на всички, които в щаба ме подкрепяха и ми даваха самочувствието да застана пред хората, макар и тогава, когато съм имала притеснение какво точно бих могла да отговоря на техните очаквания. И накрая отново ще завърша с призива. Нека спрат безпринципните уволнения. Говорих най-вече за образованието, мога да дам пример с Български пощи. Не може дългогодишни служители, които във времето са били назначавани, уволнявани при различни правителства, доказали своите качества, възстановявани сега отново, да бъдат унижавани по този начин. И накрая, за да сложа рамката,
започнах с това. Категорично доказват резултатите, че наистина нямаме време за губене. И наистина очакваме реални действия в резултат на тези обективни и реални резултати. Понеже започна с уволнението, само да допълня, може би знаете, че началника на районното управление в Нови Пазар, Благо Михайлов, е пенсиониран на 5. Или не знаете? 5 май? На 5 май. Пенсиониране, за да може да освободи мястото да отиде Елчин там, защото Елчин не е удобен на кмета на Каолиново. Ако не го знаете, да ви го кажа, и Елчин го държаха в отпуска до сега, за да не се върне в Каолиново, и да не попречи на изборите, тъй като не е удобен, и ходиха 3 пъти при министъра, за да може той да бъде освободен от Каолиново, да бъде преместен някъде, тъй като е неудобен. Представете си докъде сме стигнали. Един полицай, който си изпълнява перфектно задълженията. Това е турчен. Да. И е лоялен към... И е лоялен към всички. Във всичко. Но не е лоялен на ДПС. Това е истина. Ходиха кметовете там от Каолиново и от Никола Козлево при Христо Бисеров, той ходи при министъра, за да бъде свален и да бъде махнат Елчин оттам. Тъй като Благо, като се върна от отпуска, беше по болест, знаете, че прави операция, нямаше как. Елчин трябваше да се върне в Каолиново, тъй като заповедта му беше довръщане на титуляра. Веднага го накараха да излезе в отпуска, защото ако го видят там, че Елчин се е върнал наново, не е изпълнил поръката някой. И го държаха като го пенсионират Благо на 5, за да го върнат сега в Нови Пазар.